Здравейте отново. Просто съм снимал вече 10 минути. Просто бандикама ми спря. Трябва ни... Сега ще правим скин. За дядо Мраз на Фритес. Така, Фритес. Ако ми гледаш клипа, искам да ми го гледаш, да си хареса. Да ми кажеш един скин, кой да ти направя. Задължително ще го направя, брат. Който иска за скин, просто да ми пишете съобщение или нещо друго. Аз ще му кажа дали може да направя скин или не. И така нататък. Просто тук главата ни стана. Сега довършим дядо Мраз. Сега ще правим дядо Мраз и бялата брада. Трябва да ни е май по-бялата. Дядо Мраз брадата. Както гледате, за сега правя само този скин на този компютър. Не си мислете, че ще правя още скинови на този компютър, просто. Ефект. Е така. Да. Не. Трябва сега. Сега почвам. Просто виждате. Така. И така, рандом чанел. Така. Сега. Зомби. И така. Сега ръкавичките му тъй. Така смоливай и това го махам просто. Ето им. Така. Така, белия фриги. Така, дядо Мраз. Трябва да намерим един дядо Мраз плеер, за да го копираме те. Не ми пишете само в коментарите, що копираш скиновите и други. Просто не знам много как изглежда дядо Мраз, дядо Коледа по-скоро. И затова гледам от други плеери как изглежда. Така колана. Нашия дядо Мраз. Фритес. Фритес, ако не го харесаш, ми кажи да ти направи един друг скин. По твой избор, кажем. Ако просто не го харесваш, маняк, моля ти се. Само пиши ми на лично или на такова. Не, направо не ми пиши в лично ми на това. Пиши ми това на клипа. Да се оговорим тъй. И... Така. Така, той е скинен тук. Фри... аз пък. Сега ги бъркам тя Фритес и фри геймплей. Фри тупък вече се отказа да геймва. Да ви кажа, ако искате
фри геймплей да качва клипове. Напишете. Мой да му дам линк към чанала. Направо ще взема един скин. Сега да ми зареди. Ще го направя за фритес. Фритес. Сори, има брата, че копирам такива, ама просто аз бахте и скиновете дед правя на това лага в компютър. Като с комп е мега гадния. Кафри. Към фри тук отзади. Фу. И окей. Ете фри. Фритес. Така, ще му направим с 2 блокчета. Чулаги! Даже още нещо. Готово. Фри. Епилист. Така. Фри. Сега ще се видиш скина. Виж. Виж какво ми става компа. Видя ли? Ето е фри. Фри геймплей. И аз пък с този фри геймплей вече ми писна. Ей това сега ще го махна. Ей това виждате ли? Това ще го махна. Това тук ще го махна. Той. Така. Лайквайте ми клиповете. И ми пишете дали искате да снимам. С Крафти БГ или с Валентин Стойков просто. Защото и аз се чудя. Фри геймплей. По-важното е да си готин, да има цялото време. Те си бони в кепи. Като шампиони. Подкатене вина. Живот живеем като на кино. Хайде да започваме веднага. Който е слушал 4D, браво на него. И ако я обожавам, ето го, фри геймплей. Така. Важното е да си готин. Важното е да си готин. По-важното е да си готин. Цялото време. Попчето е да бум-бум-бум-бум-бум. Това. Това искам да направя скина на фри геймплей. Ето, на мен е просто скина му.